виж как държи знамето. Нашите места, местата да се закупиме като белите хора и да се направи една проверка от Иляна Павлова за всички незаконни, защото не сме само ние незаконни. Защото няма списък само да мачка тромбите. Добре. Значи казваш, има ли начин да се узакони това? Има начин, да. Член 9 от ЦУП имаме право да строим на земеделска земя. Но някой, че се подиграл с нас, он отгоре гледа. Щом служиш Доган, войната я имаш. Край! Няма назад тука! Това да го предадете, не да го изтриете. Защото и вие сте малко... Добре, как я виждаш ти тази ситуация в момента? Аз виждам, че държавата иска война. Е, това иска. Бе, кой ги ръчка, дай се? Кой ги ръчка? Според тебе, кой ги ръчка? Ако да кажи... Ти излезаха снимките. Ваша ги ръчка, кой ги ръчка?